Това не е Мандренското езеро, което е в близост. Това са нивите на Димитринка и Красимир, които семейството обработва от 20 години. Стопанството им е най-голямото в региона и стопанисва около 3000 декара в землището на село Димчево. 2000 декара, от които са в момента заляти с вода, поне 2 метра дълбочина. Сяти са 800 декара пшеница, от които 210 декара са семенни участъци. И другите 1200 декара са подготвени за пролетници, наторено със строен суперфосфат и дълбока уран. Като суми са около 100 000 лева незавършено производство. Няколко дни след проливните дъждове, дигата на река Факийска се къса и наводнява допълнително нивите на земеделците. Под тези води всъщност се намира вече покълналата пшеница. За последните 10 години ние сме наводнявани по този начин, точно по този начин, 4 пъти. За 10 години 4 пъти. Много загинали посеви имаме, 800 декара пшеница тук ни е залята, в която имаме сяти елитни базови семена, които са по 3,80 кило на килограм. Имаме един масив и още, как да ви кажа, много сме отчаяни. Трансформаторът, захранващ помпите за отводняване на напоителни системи, също аварирал под вода. На помощ са единствено екипите на гражданска защита, които са на терен денонощно от дни. Пожарна безопасност доставиха трите помпи, като се отводни до толкова, че да излязат над нивото на водата или водата да падне под нивото на помпите, които са на напоителни системи, ще започнат и те отново да отводняват. Земеделците нямат застраховка на земята си, която се простира върху най-ниското землище в селата в община Бургас. Подали са молба в областна служба земеделие, откъдето съобщиха, че до края на седмицата ще бъде направена проверка. Те търсят да видят остатъци от пшеница. Такава няма да намерят. 2,5 метра, това ще стои тук месец. Димитринка очаква поредните комисии и отчет на щетите по земите, които са на 100%. Надява се на помощ от държавата, без която бизнесът ти е обречен на фалит. Очаква се да започне и възстановяването на скъсаните диги на река Факийска.